Има задържан за смъртта на 8-годишното дете в Мездра. Игра с оръжие или с пиротехнически средства е причината за трагедията. Президентът Румен Радев се среща с представители на извън парламентарни политически сили. Учени от Австрия разработват таблетка срещу COVID, която деактивира действието на вируса и спира разпространението на заразата. Последно с Богом, с големия български актьор Филип Трифонов, който ни напусна на Богоявление. Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Продължават консултациите на президента за изборния процес. Днес на Дондуков 2 държавният глава ще се срещне с 4 непарламентарно представени политически сили. Има такъв народ, Обединение демократична България, Изправи се БГ заедно с отровното трио и политическа партия Възраждане се срещат последователно с Румен Радев. А сега на пряката ни линия с повече подробности е Ирина Цонева. Добър ден, Ирина. Кои срещи приключиха до момента? Добър ден. В момента продължава среща на държавния глава Румен Радев и вице-президента Иляна Йотова с партия Демократична България. Първи, тук, на Дондуков 2, влязаха Има такъв народ, без Слави Трифонов обаче, бяха представители други на партията. И на двете срещи президентът Румен Радев подчерта, че консултациите с непарламентарните политически сили са изключително важни за неговата институция, заради политическия плурализъм в условията на пандемия, които налагат повишени усилия от всички партии и институции, за да се направи необходимото за здравето на хората, гарантиране правото им на глас и в страната, и в чужбина, както и доверието към този вод, неговата прозрачност и честност. Президентът и днес, както в предишните дни, постави важните приоритетни въпроси за институцията му, а именно мобилно видеонаблюдение на броенето на гласовете, мобилни избирателни кутии за хората, които са под карантина, гласуване по пощата от чужбина, машинното гласуване и гарантиране на неговата честност, и поиска мнението на двете партии по тези въпроси. Вижте още. Целта е всички заедно, институции и партии, да търсят най-доброто решение в интерес на българите, на запазване на тяхното здраве, на тяхното право на вод и на доверие в изборния процес, така че ние да имаме като крайен резултат нормална избирателна активност и един легитимно избран парламент. Ние смятаме, че изборите трябва, така както е по закон, вие да посочите на коя дата да са. Искрено се надяваме да се съобразите с както с мнението на останалите, така и с вашето усещане, защото отговорността е ваша. Няма как, нали, да се прехвърли отговорността на някой друг, отговорността е на президента. Искрено се надяваме да не се повлияете от, как да кажа, има ясно, че управляващите изключително шумни и кресливи и използват всякакви начини за въздействие върху вас, но в крайна сметка се надяваме, че ще вземете решение, което е необходимо и полезно за всички български граждани, не за една политическа партия. Всички ние, политически партии, будни граждани, вие като президент, трябва да направим така, че българите, които ще отидат пред избирателните урни, да отидат с доверие към тези избори, което също би повлияло на избирателната активност. От партия Демократична България внесоха в президентството всички свои предложения и законопроекти за модернизация на изборния процес на предстоящите парламентарни избори, в това число и предложението си за гласуване по пощата от чужбина, лансирано в предишните дни от президента Румен Радев, както и за видеонаблюдение в реално време на броенето на бюлетините. Вижте още. Позволете да ви поздравим с новата
2021 година. Да си пожелаем, освен здраве, тя да бъде година наистина на обновление на български политически живот, това, което всички български граждани желаят. А пътя към това обновление е именно изборите. И в зависимост от това дали ще успеем да проведем едни, както и вие много удачно казахте, добре организирани избори, в които гражданите могат да участват, да упражнят своето право и да имат доверие в техния изход. От това зависи дали обновлението ще може да се случи. Основният риск на предстоящите избори се състои в това, че те ще бъдат организирани от корумпираната Борисова държава. И за това е необходимо да призовеме колкото се може по-широки обществени кръгове да участват в наблюдението и контрола върху тяхното провеждане. На тази среща президентът Румен Радев отдели доста време на машините за гласуване и подчерта, че трябва да се направи необходимото за тяхното съхранение, транспортиране и също да се предотврати възможност за вмешателство в софтуера им. Беше категоричен, че е необходим контролната разписка да има не само баркод, а и изписана партията, за която е гласувано. Продължаваме да следим срещите тук. Очаквайте още новини. Да, ще ги очакваме, разбира се. Благодарим Ирина Цонева за консултациите при президента Румен Радев. Отговорност на президента е да избере датата за провеждане на изборите. Ние ще се съобразим с решението, заяви в студиото на Денят започва с Георги Любенов, заместник-председателя на ДПС Халил Летифов. Той коментира и защо президентът е използвал името на депутата от ДПС Делян Пеевски, за да напада Борисов. Нямам представа защо президент предприема подобни действия. Нямам обяснение, разбира се. Може би той се е припознал в една наша оценка по отношение на декларацията, която представи председателя господин Карадая след заседанието на Централния съвет. А тя беше за това какъв президент очакваме да се избере за следващите 5 години. Затова и призовахме българските граждани да участват наистина отговорно, за да се избере истински обединител на нацията, човек с държавническо мислене, който задава посоката, а не разединител, опозиционер и човек, който е на барикадата. Ние казахме единствено и само какво очакваме от президента за следващите 5 години. А кой се е припознал там, бе жалко всъщност. Областният съвет на БСП в Пловдив днес избира своя нов председател. Заради COVID-мерките заседанието на социалистите се проведе онлайн и в него участваха както делегати от 17 общини в региона и 6 районни организации на БСП в Пловдив, така и членове на Националния съвет на партията. С тайно или с явно гласуване ще бъде избран новият областен председател и защо се стигна до този вод, след като през ноември миналата година имаше избран областен лидер, ще ни каже репортерът ни Деница Турньова, която включваме от Пловдив. Добър ден! Здравейте! До избора на нов областен лидер на БСП се стигна, след като още миналата година, след два мандата на поста, колкото всъщност позволява устава на партията, бизнесмена Георги Гергов пое градското ръководство и увакънти поста на областен лидер. На неговото място през ноември, както и ти, Юля, каза, беше избран 39-годишният Анас Петков, определен от мнозина именно като човек на Георги Гергов. Самият Петков след избора си коментира, че всъщност е човек на БСП, но броени ни по-късно контролната комисия на партията касира избора му. Мотива серия нарушения при провеждането на съвета, сред които фалшифицирани подписи на делегати и липса на кворум. Така се стигна до днешното заседание, което се проведе онлайн и на което беше решено, че изборът ще е таен. Той ще се проведе тук в централата на БСП в Пловдив, а повече за самата процедура от депутата Манол Генов. Здравейте! Здравейте! Този път ще има ли нарушения? Ще има ли основания контролната комисия на БСП отново да касира избора? За сега не виждам такива основания. Учредителното заседание започна в нормален, другарски тон. Колко души участваха? 76 човека се регистрираха в платформата. Имат право да гласуват 79. Само ще ви поправя, че вота по принцип е таен БСП, така че нямаше предложения за явно гласуване. А колко са кандидатите? По наша информация двама. Ами и двамата кандидати са стойностни кандидати. Казахте за Атанас Петков, той отново участва в това съревнование. И другия кандидат е доктор Емил Карайванов, бивш кмет на град Асеновград. Колко време ще има делегатите да гласуват? Делегатите са 70 човека, всеки без да се струпват, има около 3 минути за да гласува. Колко че са до 4? До 16.00 е решението, което
прието от на това заседание, така че очакваме комисията да прибори и 17 часа да имаме резултат, защото тогава отново ще имаме включване онлайн. Скандалите покрай изключването на Георги Гергов доколко ще се отразят на днешното гласуване? Не мога да прогнозирам доколко ще се отразят. В крайна сметка изключването на Георги Гергов ще стане факт, ако се набират достатъчно гласове, на 12-ти. Така че днес и той като пълноправен член на партията и председател на градския съвет участва в гласуването. Кой ще го наследи на поста областен лидер, ще разберете в емисията в 20 часа. Ще очакваме информация. Благодаря на Деница Турньова от Пловдив. Туитър блокира за постоянно достъпа на Доналд Тръмп до социалната мрежа. Причината е ролята му в провокирането на насилие. Сегашният американски президент заяви, че ще си направи собствена платформа. Обстановката във Вашингтон е спокойна, но районът около Капитолия остава отцепен с засилено присъствие на полиция и армия. 11 дни преди смяната на властта в Съединените щати, Доналд Тръмп загуби основния си канал за комуникация. В Туитър сегашният американски президент има над 88 милиона последователи. Първоначално акаунтът на Тръмп беше блокиран за 12 часа, но вече е закрит завинаги. С кратко съобщение от компанията обясниха решението си. След внимателен преглед на скорошните публикации в акаунта на Доналд Тръмп и техния контекст, спряхме окончателно акаунта заради риск от по-нататъчно подбуждане към насилие. За първи път в историята на Туитър компанията блокира достъпа на държавен глава. Тръмп загуби най-мощния си мегафон, коментират в социалните медии. Понякога на ден съобщенията му надхвърляха 100. През 2017 в интервю за Фокс сегашният американски президент заяви, че ако не е Туитър, едва ли той щял да стигне до Белия дом. Избраният за президент на Съединените щати прие отказа на Доналд Тръмп да не присъства на церемонията по встъпването му в длъжност. Джо Байден заяви, че това е единственото нещо, с което е съгласен с Тръмп. Вице-президентът Майк Пенс е добре дошъл на инаугурацията, допълни Байден. Бъдещият американски президент заяви, че безредиците ще улеснят обединяването на нацията, защото и двете партии са били ужасени от случилото се. Продължава идентифицирането на нападателите. От ФБР заявиха, че крайно дясната групировка Антифа не стои зад нападението. Сега към разследването на причините за смъртта на 8-годишно момче от Мездра. По случая има задържан. Това е бащата на съседското дете, където всъщност е станала трагедията. Две са версиите по случая. Огнестрелно оръжие или пиратка е причина за смъртта му. Подробностите от кореспондента ни Мирослава Георгиева, която проследи брифинга на полицията във Враца и окръжната прокуратура. Здравей! С нощната трагедия тук в Мездра всъщност е станала в дома на съседско семейство, където детето е отишло да играе със свой приятел. Версията, по която работи прокуратурата, е свързана с това, че 8-годишното дете вероятно е държало законно огнестрелно оръжие, пушка, следствие на което е причинена смъртта на момчето, но не се изключва и версията за употреба на пиротехническо изделие. Направен е оглед в дома на съседите и са извършени разпити. Ето какво казаха още от брифинга на полицията и прокуратурата във Враца. В момента тече аутопсия, като ще бъдат назначени необходимите експертизи. Те са няколко на брой. На първо място съдебно-медицинска, балистична, психолого-психиатрична. И след като получим тяхното заключение, ще имаме точен отговор каква е причината за смъртта. Изказвам съболезнования на семейството на починалото дете. Това, което мога да добавя, е, че разследването е взето на специален надзор от окръжна прокуратура Враца и от апелативна прокуратура София. Благодаря. Мирослава Георгиева с подробности за смъртта на 8-годишно дете в Мездра. Картината на разпространение на COVID в страната днес показва 753 са новите случаи през изминалите 24 часа при направени общо 9871 теста. Това означава, че 7,63% от пробите са положителни. Излекуваните през последното денонощие са 3831, а вакцинираните 2238, като общият брой на хората с поставена ваксина е 13355. В болница се лекуват 4186 пациенти. В печалната статистика са добавени 61 души.
Ако искаме да се справим с коронавируса, до края на годината трябва да се вакцинират още поне 2 милиона българи. Това заяви доцент Светлана Велизарова в студиото на Денят. Започва с Георги Любенов. Имаме 200 хиляди преболедували официално с антигени и ПСР тестове, доказани. Тези 200 хиляди са всъщност една шеста от тези, които са изследвани въобще. 1 200 000. Де-факто, 1 милион и 160, айде и 200 хиляди за болесно смятане, вече е минал през инфекцията. Ако към това прибавим и скритата заболеваемост поне още толкова, това значи, че към 2 милиона и половина вече са минали по някакъв начин през инфекцията. Нас ни трябват още 2 милиона, за да стигнем заветното число за колективния имунитет. В Австрия учени от университета в Грац разработиха таблетка, която деактивира действието на COVID-19 в устата и заразеният не може да разпространява вируса. Разработката е в начален етап. Предстоят тестове, които трябва да докажат ефективността на хапчето. Ако клиничните изпитания са успешни, таблетките могат да бъдат пуснати на пазара до половин година. Австрийските учени са категорични, че таблетките не са алтернатива на ваксините. Също така, те не лекуват от вируса. Целта им е да ограничат разпространението на COVID-19. Дания временно се затваря заради пандемията. За да се ограничи разпространението на заразата, влизането и напускането на страната е ограничено. От 17 часа днес до 17 януари Дания забранява всички пътнически полети до страната, с изключение на тези, в които гражданите са предоставили отрицателен тест за COVID-19. Датският премьер заяви, че всички държави в света ще бъдат третирани като червени зони, което означава, че ситуацията с коронавируса в тях е неблагоприятна. Решение за пътувания ще се правят само за случаи на тежко болни. Въведените в края на миналата година правила за пътуване до Белгия, задължителен ПСР тест и задължителна 7-дневна карантина се продължават най-малко до 19 февруари, съобщават от Външно министерство. Гръцките власти удължават срока на карантината за влизащите през граничен пункт Промахон. Те ще бъдат поставени под 7-дневна карантина на посочен от тях адрес. Причината – усложнената епидемична обстановка. На българо-гръцката граница сега е Десислава Малинова. Здравей, Деси! За кого важат новите условия и какви документи трябва да представят хората на граничния пункт? Здравейте! Новите условия важат за всички пътуващи граждани, които искат да отседнат на територията на Република Гърция в рамките на следващите 7 дни. Те трябва да отседнат на посочения от тях адрес в попълнения формуляр не по-рано от 24 часа, не по-късно от преминаването им тук през граничния пункт. Освен това, те трябва да имат направен и отрицателен ПСР тест за COVID-19. Въпреки това, на граничен пункт Промахон ще им бъде направен и бърз антигенен тест. При наличието на положителен такъв, те ще бъдат поставени под 14-дневна карантина. Ограничението не важи и за работещите тук в пограничния район. Те следва да покажат на граничните гръцки власти документ, че работят тук. Ограничението не се отнася и за шофьорите на тежкотоварни автомобили. Ето какво казаха по-рано днес те. Тук минаваме без никакви проблеми. Както и до сега. Да, точно. По принцип се минава тук нормално на гръцката. Правят ли ви тестове, защото на Промахон казаха правят бързи антигени? Значи, когато идвам от Италия на влизане в Гърция, след като лем от кораба, да. Новата 7-дневна карантина ще важи до 21 януари тази година. Информация на Деси Малинова. Благодаря ти. И сега към времето. С сняг осъмнахме в София. Каква е обстановката в страната? Въпрос към Павлета Тързийска. Здравей! Здравей! Да, точно така. И не само в столицата. Почти навсякъде в Северна България има снежна покривка до около 7-8 см. В София е 9, във Враца 13 см. В останалата част от страната валежите са от дъжд. Оправдават се предупрежденията за значителни количества в Югоизточна България. В Бургас само през нощта са паднали около 17 литра на квадратен метър.
Валежите ще продължат и през деня, по-късно след обед. Подробностите в прогнозата веднага след новините. Благодаря ти, Павлете. Ще очакваме. Ние продължаваме с равносметката от валежите в Софийско от изминалата нощ. В София 148 снегопочистващи машини са почиствали и обработвали срещу заледяване улиците, съобщиха от столичната община. С предимство са обработени пътните платна, по които се движи обществения транспорт, основни улици в районите, а накрая и частично вътрешно квартални улици, както и Южната дъга на околовръстния път. Почистени от снега са пътищата на Витоша между Драгалевци Леко и от Бояна до Златните мостове. А в Испания много райони са в капан на снежната буря Филомена. В цялата страна е обявена висока степен на тревога. Заради обилните снеговалежи е затворено международното летище Барахас. Много пътища са блокирани. В Мадрид парковете са затворени. Прогнозите на синоптиците са, че през следващите часове времето ще продължи да се влошава. Очаква се за денонощия снежната покривка да достигне над 20 см. Днес се разделяме с големия български актьор Филип Трифонов. Той остави ярка следа в киното и театъра. Филип Трифонов напусна земната сцена на Богоявление. Поклонението е в столичния храм Свети Седмочисленици. Там е Галя Крайчовска. Здравей! Трудно е да се изпрати, да се каже с Богом на такава ярка личност, каквато беше Филип Трифонов. Светла личност, достоен човек, така казаха всички негови почитатели, приятели и колеги, които днес се събраха в храма Свети Седмочисленици, за да го изпратят по вечния му път. Той стана любимец още с първите си роли, като в Момчето си отива, Оркестър без име, Изпит и Лавина. В театъра остави много ярки роли, в сатиричния театър Детектор на лъжата. Заедно с Николай Гундаров направиха Естествен театър и прокараха Нова линия с Аудиенция по Вацлав Хавел, авторски спектакли като Германия, Отечество мое. Много. Той казваше, че много не може да разбере хората, театралите, които трудно разбират как по, може да се казва по несериозен начин, сериозни неща, но явно не са призвани. А той беше призван с една лека усмивка, много тихо да казва сериозните неща и горчивите истини. Днес и в профила си Бойко Борисов, премиерът Борисов, каза поклон пред Филип Трифонов. Днес тук се събраха много хора, за да го изпратят. Ето какво казаха негови колеги. Фипо, ще те помоля отгоре понякога да подаваш по някоя реплика, за да не бъде скучно тук, долу. Светъл човек, невероятен. И той е един от малкото големи български актьори, който напусна театър София поради несъгласието с репертуара и отиде да работи в строителството и шофьор на такси, когато всички други лънтяха за софийски театри. Достоен и пред себе си и пред нас. Но не само с ролите му, които са прекрасни, а с това, че живя живота си като изправен човек. Живя един достоен, изправен живот. И няма да си отида само момчето. С това се разделяме. Спокоен ден!